Какво става, хора? Аз съм Девил от Alpha Survival. Да. И това клипче е за сървъра на Techit, който поддържам аз. Да, това е нещо като private сервер, т.е. играят само хора, които са одобрени от мен. За сега сме няколко човека, някъде около 6. Да, тук съм. Да, сега сме около 6 човека. И да. 6 човека сме. Това ще е моето шопче. Както виждате, Matter е $200. Супер много. Red Matter 1000. Dark Matter 250. И High Voltage панелите, чаете, са доста. Имам доста от тях, не, опа, това се много да видиш. Да. Мога да ви развита много. Като гледате тази система, супер дълго съм я правил. И МФС лутата са фул всички. И както гледате тук, мас фабрикатора, който разбира от Techit, мас фабрикатора е пълен. И само извън бяга. Той чест е пълен. Аз сокам от тука, нали, този двигател изпраща към този чест по тръби. Трябва да се науча да правя системата, защото може да се бъгне. Нямаме да го. Банатите ми няма да има, но който използва нук и нова катаклизъм и тия неща, има, нали, доста поек и ще разбера каквото и да става. Не ми гледате левелите, просто ми трябваше. Те така само да, и няколко се чуи, че това, ако това не е правителството ми. Да, и почти всички плагини са направени на български език, което е, мисля, че за някои хора добре. И да, имам 3 свободни места, предложите в коментарите, защото клипа ще бъде качен до 15 минути 20 максимум. Да, както и да е. Предложите в коментарите, пишете коментарчета и ако искате да играете в сървъра или който разбира от Techit и нещо такива, казвам, може да не е премиум, защото макар че съм премиум, двама от хората, които играят тук, не са премиум и дълга и широка стана, както и да е. Да, и просто пишете коментари и харесвайте и се кандидатирайте, защото така малко от 12:30 на обяд малко ми е тъпичко пък, да, както и да. Да, и сега ще оправя някои неща тук, ще направя хубава лабораторийка. Сега ще ви покажа и една от старите ми къщи, тук пак правя Matter, обаче тук е в малко количество. Diamond правя. Всички колектори са ми MK3 и да, Red Matter правя. Тук са ми всички машини. Uranium Cell и Clone Cell продавам, Iridium Ore имам, Iridium Plate. Изморих се да говоря, тук правя Iridium. Тук
тук право раунд. Те табелки не ги гледате. Advanced Machine Block, Plan Star, Omega, Full, т.е. пълно EMC. Тук са чанчиките. Това са те чанчики, даже не знам за кои ги имам, но както и да е. Да, това е едното. Тук пак няма същото. Вратата няма. Юпс. Да, като и да е, тук ще е най-рандома. Опа. Братовче. Сам дидето влезе. Да, е така има рандъм титли, които се получават трудничко. Алак. И тук също получавам матер в добро количество. Да, мисля да спирам, защото се трябва да говоря с него. Пак той е един мидифер. И сега ще му заня. Да, тук просто си правя мащабно дърт с МК3 неща. И този двигател ги цокана там. Да. Да. Чао. Това беше от мен. 9.